Първата стъпка, която трябва да направите, е да свалите приложението Bed Control от Apple Store или Google Play Store. След като сте свалили приложението, го отваряте. Утвърждавате, че сте прочели всички правила и условия, като натиснете в квадратчето долу и се появи отметка, натискате бутона I agree. И след това бутона Get Started. Тук избирате дали вашето легло е двойно или единично, като натиснете на съответната картинка, след това продължавате с бутона Next. Сега изключвате двигателя или двигателите на леглото ви за 1 минута. След 1 минута включвате само единия двигател, ако леглото ви е двойно. Така се активира неговият Bluetooth и LED лампичката трябва да започне да мига. Ако лампичката не мига, двигателят не е бил достатъчно време изключен и трябва отново да го изключите за поне 1 минута. Вече сте свързани и може да наименувате леглото си. Ако сте с двойно легло, след като наименувате едната страна, приложението ви подканва да свържете и другата страна, като повторяте предишната стъпка с изключването на втория двигател за 1 минута. Тук натискате на иконка My bed does not have massage и продължавате към следващата стъпка с Next. Готово. Натискате Start using my bed.